Представяме ти моето бебе панда. Научи се как да се грижиш и да играеш с Чучо. Да започваме! Преди да започнем, помоли възрастен да ти помогне да разопаковаш и настроиш моето бебе панда. Първо, отрежи двете връзки от предната част на опаковката, за да освободиш аксесуара за хранене с форма на бамбук. След това, отвори капачето в горната част на кутията. Сгъни предната част надолу и разгърни страните на кутията. Постави кутията на равна повърхност и извади инструкциите за употреба и сертификата за осиновяване. Намери трите кабелни връзки на дъното на кутията, след това ги изрежи и премахни. Повдигни кутията, за да разгънеш опаковката и намери въжето. Изрежи и премахни въжето. След това обърни кутията обратно и извади Чучо и неговото гърне от кутията. Не забравяй да изрежеш и премахнеш етикета в предната част на Чучо. Моето бебе панда вече е разопаковано. Вътре ще намериш панда, сертификат за осиновяване, привързан аксесуар за хранене с форма на бамбук, гърне и книжка с инструкции. Преди да започнеш, премести ключето от позиция Try Me или Опитай ме на On, включено. Сега си готов да храниш и да се грижиш за Чучо. Чучо е гладно бебе панда. Когато иска храна, той издава този звук. За да нахраниш Чучо, вкарай бамбуковия аксесуар за хранене в устата му и натисни надолу, за да активираш звуците за хранене. Когато Чучо се нахрани, ще му се прииска да използва гърнето. Постави Чучо здраво върху гърнето с лице напред, така че да е в линия с логото Little Life Pets. Чучо ще започне да рита с крачета, за да покаже, че си върши работата. Когато приключи, ще чуеш тази мелодия. Сега е време да го махнеш от гърнето и да видиш какво е оставил след себе си. С Чучо те очакват куп забавления. Можеш да го гаделичкаш по коремчето и да чуеш как се смее. Или да го храниш отново и отново с бамбуковия аксесуар за хранене. Чучо обича прегръдки, целувки и да си подремва като истинско бебе. Не забравяй да попълниш сертификата за осиновяване. Ако оставиш Чучо сам за няколко минути, той ще заспи. Събуди го, като му дадеш бамбук или преместиш ключето от Off обратно на On. Можеш да повтаряш забавлението с гърнето отново и отново. За да върнеш гърнето в изходно положение, натисни въртящата се платформа към предната част на гърнето. Завърти платформата, докато щракне на място. За да смениш батериите на бебе панда, ще ти трябват кръстата отверка и 3 алкални батерии тип 2x А. Намери шева на гърба на бебе панда и внимателно раздели плата. Увери се, че ключето е в позиция Off, изключено. С кръстатата отверка отвори капачето и извади старите батерии. Постави 3 нови батерии тип 2x А в отделението. Препоръчват се алкални батерии. Затвори капачето и го закрепи обратно с отвертката. Така ще е сигурно затворено. За най-добра работа и за да избегнеш евентуални повреди, не ограничавай движението на крачетата. Препоръчваме игра с бебе панда върху гърнето за най-добри резултати. Ако гърнето не се връща в изходна позиция, увери се, че седалката не е натисната надолу. Провери дали нищо не го блокира. Завърти бавно, но стабилно, докато щракне. Ако бебе панда не издава звуци при хранене, провери дали ключето е в позиция On, включено. Ако бебе панда не реагира, когато го поставиш на гърнето, увери се, че седи точно в центъра на гърнето. Бебе панда ще издаде звук на пръцване, когато е поставен правилно. Ако няма реакция, опитай да го завъртиш леко, без да го вдигаш от гърнето. Ако бебе панда не реагира на гаделичкане, увери се, че не седи на гърнето. Гаделичкай точно в средата на коремчето и натискай достатъчно здраво. Провери дали ключето е в позиция On, включено. Ако бебе панда не се събужда от режим на заспиване, може да се наложи да смениш батериите. За почистване избърши козината на бебе панда с чиста влажна кърпа. Не перете в пералня и не потапяйте във вода. Забавлявай се, докато се грижиш и играеш с моето бебе панда от Little Life Pets. Търсете в Хиполент!